приятели и любители на стрелбата, в това видео ще разгледаме как се настройва Zero Stop-а на Vortex Viper BST2. Които не ме познават, казвам се Тихомир Тодоров, състезател и инструктор по стрелба, както и организатор на курсовете за стрелба на лесни дистанции от спортен клуб Борис Дрангов. Като притежател на модела Viper PST2, в началото имах известни затруднения за настройване на Zero Stop. Нека първо разгледаме за какво служи това устройство. То е предназначен, след като простреляме оръжието, да ограничава оборотите на обратно въртене на корекционния барабан. Това ни предпазва от превъртане на цял оборот и загуба на първоначалната нула. В случай, че трябва да стреляме на голяма дистанция, примерно 1200 метра с моята пушка Бергара в калибър 6,5 Creedmoor, по балистичен калкулатор стрелок ми дава 13,8 мила, което налага превъртането на цял един оборот. Zero Stop помага точно в такава ситуация, защото доста често съм забелязал, че се забравят да се връщат първоначалните настройки на барабана. При настроен Zero Stop просто трябва да въртим барабана надолу, докато не стигнем до нулата. Има два варианта на настройка. Първият вариант при първоначална прострелка е доста лесно. Първо, махаме горния барабан от трите стопорни винта. Отдолу има друг, който е разграфен. Завъртаме го по часовниковата стрелка, докато не сработи Zero Stop-а. След това освобождавате трите винта, които заключват барабана, и прострелвате оръжието. След като сте се уверили, че оръжието е на нула, затягате трите заключващи винта и поставяте другия корекционен барабан отгоре. Сега вече няма опасност от загуба на корекции, защото тя винаги ще е на нула. Втори вариант, който аз предпочитам, е да си оставя 1 мил или 10 клика ход след нулата. Има случай при смяна на боеприпаси или поставяне на супресор, прострелката да има нужда от няколко клика надолу. Затова показвам и вторият вариант за настройка. Първо махаме отново горния барабан, като е важно той да е на нула. Долния барабан въртиме с 10 клика, толкова колкото искаме да имаме след нулата. Развъртаме заключващите винтове и въртиме 10 клика в обратна посока даун. Завъртаме заключващите винтове и сме готови. Поставяме горния корекционен барабан на нула и заключваме от винтовете и него. Сега вече имаме ход от 10 клика след нулата. Ако ви харесват видеята, които правиме, може да се абонирате за канала и да дадете един лайк. Информация за събитията, които прави стрелкови спортен клуб Борис Дрангов, може да намерите в описанието, където има линк към страницата ни. До нови срещи!